Първо вашето мнение за матча с нощи и защо Ботев не успя да продължи? Моето мнение за матча е, че момчетата се представяха изключително достойно. Имаше моменти първоначалните, в които леко отстъпвахме, после нещата се дойдоха на място. Какво да ви кажа, просто шансът не беше на наша страна. Ние знаехме, че ще не имаме положение. Единствено трябваше ни да си ги реализираме, но явно Господ така е решил, шанса да ни бъде на наша страна в този момент. Може би думата достойно е най-точното определение на цялостното представяне на Ботев в тази еврокампания? Ми да, аз ви казвам, че за мен е изключително достойно, не само за мен, а и по всеобщо мнение на всички и по подкрепата, която имахме с тази публика, която беше с нас в Португалия. Всички се подкрепиха, поздравиха момчетата, а и мисля, че от всички български отбори ние се представихме най-достойно в тази кампания. Да, ние винаги искаме още и още. Видяхме, научихме веднага и съперника, като кацнахме в самолета, който е изтеглял мрите му. Реално това трябваше да бъде нашия следващ съперник, но моето лично мнение от този матч е, че мрите му е изключително стойностен отбор. И при самото обиграване и футболисти, които сега са взели, мисля, че те имат наистина огромни шансове да влезат в групите и да създадат немалко проблеми в самите групи на останалите отбори. Какво спечели Ботев от тези 6 мача в Европа? Опит, самочувствие и израстване на отбора. Израстване, което ние като ръководство ще се опитаме даже и да надградим. Разговаряхме веднага след мача с спортното ръководство и с старши тренера. Дал съм карбланш да се намерят необходимите футболисти на тези позиции, те да ги одобрят и което трябва да надградим към отбора, защото този колектив, който е събран с общи усилия и тези играчи, които имаме, не трябва с лека ръка да се пропиляват. И смятам да надградим и наистина да продължим да преследваме за следващата година целта Европа, защото големият отбор точно там може да се проличи и там да израсне. Колко човека ще са нужни на Ботев и към чуждия пазар да се ориентирате или може и български? И български, и чужди. Това, което се разбрахме, за трима човека на позиции, които има нужда старши тренер. Предполагам, че възможно най-кратки срокове трябва да дойдат тези човека. По най-бързия начин, да. Предполагам, че близките 2-3 дена ще започне така да старши тренер ще подбере нужните хора и вие ще ги видите и ще се запознаете с тях, когато дойдат в Ботев. Ще успее ли Ботев сега да бъде такава сигурна фигура и в българското първенство, с оглед мачовете, които направи в Европа? И вижте, по принцип ние имахме много малко време за подготовка. И това нещо, знаете, че разчитаме на тази пауза, която идва в първенството за националните отбори. Може би ще се наложи да проведем един мини-лагер по чисто физическа подготовка, защото така или иначе, вие видяхте за 6 седмици изиграхме 9 мача. Това за стандартите на България и за подготовката е малко трудно и малко тежко идва на българските футболисти, но мисля, че ние се правихме изключително достойно. И така се надяваме да вдигнем тонуса на момчета, точно с този мини-лагер, за да може да продължи ритъма, който има. Да ни падне ритъм. Това, което ме притеснява е от участията и предните, които сме имали в Лига Европа, е самото отпадане. Малко ли много психически повлия по някакъв начин на футболистите. Преболедува се бързо, за седмица гордо се преболедува. Хубаво е наистина, когато играеш такива матчове. Там адреналина, заряда е коренно различен от първенството. Може би едно спечелване на Суперкупата ще дойде точно това самочувствие. Да, абсолютно това си говорихме в самолета, но все пак ще играем срещу Лудогорец, нали? Срещу най-добрия български отбор последните 6 години. Тъй, че аутсайдер ли е Ботев в този матч? Не, ние никога не излизаме от аутсайдери. Дори и да губим в Събликаната, поне спортния щаб. Единствено и само за победа говори, надъхва момчетата.